Имотният балон се спука. 130 квадрата имот, 165 хиляди евро на 50 метра от Витошка, квартал Иван Вазов. Елате да ви го покажа, става за страшно много неща. Многостаен офис, страхотен за различни бизнес идеи. 130 квадратни метра, които могат да се оползотворят като музикално студио или студио за подкаст, йога, пилатес или карате студио, учебен център, ескейп стая. Възможностите тук са изключително много. Ако пък сте отворени към малко по-извратени предложения, може да се раздели на един двустаен и един тристаен апартамент. В момента гледаме двустайният апартамент, където ще бъде хол и кухня. Тук ще бъде банята. А това би могло да се превърне в спалня. Отдясно може да видите една разделяща стена. И тук вече мястото може да се обособи като тристаен апартамент. Идеята е да се сложат фалшиви прозоречни панели. Стената би разделила жилищата. И имаме два входа, което също би позволило за това разделение. Очаквам вашите коментари с идеи за какво вие бихте ползвали този имот. Това е един ликвиден актив с потенциал за отлична доходност. Обади се днес за оглед.